Здравейте на всички вас, скъпи приятели! Започва поредното издание на Фолкоко и днес на 24 февруари в един чудесен предпролетен неделен ранен следобед. Пожелавам ви приятни минути с телевизия Око и с директното издание поредно на Фолкоко. Знаете, че продуцентско-издателска къща ВВД Руйчев и телевизия Око осъществяват това предаване. Аз съм Ани Кокарешкова и ви пожелавам приятни минути с нас през следващия час и половина. И така, знаете, че ние в продуцентско-издателска къща ВВД Руйчев се опитваме и сме едни от хората, да не кажа малкото, които се опитват да съхранят, възпроизведат и ако щете да офицират красотата на българския музикален фолклор. И знаете, че по принцип българският танцов фолклор е един от малкото феномени, които разнасят славата на България по цял свят. Ние, българите, които сме обикновено с малко ниско самочувствие, особено в сегашните години, така, знаеме, че предизвикваме респект с цялата тази красота, с богатството и с хармонията на танцовия фолклор по света и в чужденците, разбира се. И така продължаваме да спазваме традицията. Затова сме поканили днес. Чуйте и вижте музикалната визитка на ансамбъл Пиринска китка Благоевград.